Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Конкретно, YouTube каналът е на Поглед Инфо. Аз съм Георги Стамбулиев. Уважаеми зрители, не знам, уверен съм всъщност, че ви прави впечатление какви странни новинарски емисии имаме. Централните новинарски емисии на повечето от мейнстрим медиите в България. Някак си стана така, че новините започнаха да стават едни и същи. Лицата, които показват са едни и същи, темите са едни и същи. А паралелно с това, предполагам и вие, както и аз, сме далеч от представата си, че това е всичко, което става в България. Всъщност, случват се много повече неща. Неща, които засягат нас днес, но по-страшното е, че засягат нас утре. И не само нас. Децата, внуците. Завърта се една спирала, която започна още началото на прехода, 90-те години. Едва ли не сега сме на ръба да излезем от нея, да видим светлото бъдеще и отново влизаме. Този път обаче с много повече средства. Иначе казано, днес ще говорим за близо утрояването на външния дълг на България през следващите няколко години. За какви проекти ще си дадем парите и за какво и на кого ще ги дадем всъщност? Е важен въпрос, на който ще ни отговори доктор Христо Лъвчиев. Привет, добре дошъл. Много ми е важно да започнем с това колко точно, вие като ядерен експерт може да ми кажете със сигурност, ще похарчим ние, като данъкоплатци, за новите два ядрени блока в АЕЦ Козлодуй. Само с сделката за новите реактори, ние ще загубиме около 50 милиарда долара, от които 34 милиарда долара, кажи го 30 милиарда евро, ще бъдат дълг, който ние ще трябва да изплатим. Колко? 30 милиарда долара. А в момента имаме 45 милиарда, така? Не. 25 милиарда. 45 милиарда лева. 25, да, 45 милиарда евро. Лева, да. Тоест, ние близо 100% ще увеличим външния си дълг, така ли? Не, над 100% и заедно с другите сделки ще достигнем до почти тройно увеличение на външния си дълг. Това в рамките на няколко години, докато се строи. Ами то ще строи 15-ти на години. Кой ще изплати това? Нашите деца. Кой е първият проблем на България? Ценностната система и демографията. И ръждаемостта. Кой ще плаща тези пари? И тези деца, които са се родили. По 20 000 долара на човек го служете. Това е надценката само от Белене към Уестингхаус. От Белене или от Козлодуй? От Белене. Защото ако си довършиме загробените там средства, там са около 14 милиона долара съвремени, погребани. Около 4 милиона, милиарда, извинявайте, 4 милиарда е построеното вече. Mm-hmm. Площадката. Площадката, блокчета има наоколо и така нататък. Да, с избити прозорци са в момента, но те ще сложат до грама, ще се оправят, ще настанат хора. Линии за подаване на електроенергия и така нататък. Самите фундаменти на блоковете и на турбинните зали и така нататък, те са направени. И те са много скъпи неща. Някъде около 4 милиарда ще загробиме и едно оборудване за атомна централа, много съвременно, 3 плюс поколение, ей така ще ги хвърлиме, ще ги подариме на Украина. Около 10 милиарда долара е реалната цена. Добре, не можахме да намерим пари за 10 милиарда да построим Белене, а сега ще извадиме 40-50 милиарда, за да построим два блока в АЕЦ Козлодуй. Чакайте малко. Ние не можахме да намерим за около 6 милиарда. 6 милиарда и ние завършваме. Приключваме и получаваме ток след 4 години. Сега, като го започнем това нещо, ще го строим 15 години и ще го плащаме някъде около 5 пъти по-скъпо. 6 пъти. Между 5 и 6 пъти. Вижте, днеска целта ми, нали, да говоря пред вас е да свържеме нещата. Добре. Едно с друго. Вие казвате, ама това е противоречие. Вместо да плащаме 6 милиарда за някаква мощност, ние ще платиме 34 милиарда за друга мощност и ще се забавиме много с тази мощност. На практика 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй ще си приключат живота за това време. Вместо да имаме сега допълнителни два реактора след 4 години. И
Въпросът е къде да намерим отговор. Отговора винаги ще го намериме в разговора на Национален съвет на ППДБ, който Радостин Василев извади. Отговора се казва така. Ние ще съгласуваме министрите с посланниците. Посланника, който е казал Уестингхаус, а не General Electric, General Electric да мълчи, Rolls-Royce да мълчи, Уестингхаус ще бъде фирмата, този посланник е определил за какво и колко ще си харчиме парите. Не се бъркайте. Не е министъра, не е президента, не е министър-председателя. Посланникът го определил. Само ще ви кажа, посланниците на чуждите държави изглеждат голямата работа на нас. Нали така? С тях си съгласуваме министрите. Нали? Какво е демокрация да си съгласуваш министрите с народа си? Но ние вместо това го правим с посланници на чужди държави. И зависимост от конюнктурата, ако не са на едни държави, ще бъдат на други държави. Нали така? Така. Но тези посланници сами в собствената си родина не са голямата работа. Те са тук, за да спечелят нещо. Тоест, когато има голями проекти, и посланника, и съответните политици печелят по нещо. Инвестиционният проект, за който се говори в този разговор на ППДБ, се казва Острови в Тихи океан. Ще опапкаме България за 4 години и ще си купим острови в Тихи океан. Разбира се, този инвестиционен проект, също като проект за атомните централи, знаете ли, оборудването за атомните централи ще е 14,4 милиона долара, които ще произведе Уестингхаус. Но от тук ние започваме с харчовете. Още 20 милиарда ни трябва, за да завършим проекта. То е много инфраструктура, разпределителни станции, подаване на електроенергия и така. Много е сложно. То е много комплексно нещо. Затова в Белене, като сме заровили едни милиарди и като сме ги консервирали както трябва, би трябвало да са консервирани както трябва, затова е хубаво, нали, тези милиарди да си продължим и да завършим, защото са вложени вече. Това е един сложен инвестиционен проект. Към основното нещо, което е оборудването, което купуваш, ти купуваш и много други неща. То е обучение, то е стендове, то е поддръжка, то е радиоактивни хранилища, нали, защото ако ти купиш гориво от руснаците, те си прибират касетите и приключваме с проблема. Ние нищо не пазим. И тук ние огромно многомилиардно съоръжение ние не го строим. За съхранение. За съхранение. Но по същия начин инвестиционният проект за остров в Тихи океан е също много сложно съоръжение. Ти купуваш остров. Аз гледах обявите за острови, когато видях този... когато чух за този разговор, който публикува Радостин Василев, защото той е бил член там. Той е присъствал на този национален съвет. Това е национален съвет на огромна партия, тогава беше първата политическа сила в страната. То е важно. И сега, ако си купиш остров Тихи океан, как ще ходиш до там? Ами, едното е да отидеш с самолет. Ама, значи, почва се строеш на писта. Ама някой трябва да докара от някъде материалите. Ми трябва да купиш кораб или да наемеш кораб. Трябва да купиш или да наемеш фирма, която ще закара там строителна техника. Ще изсъкат сумата и джунгла, ще направят писта, за да пристигат нещата до острова. Или пък ще се купи огромна яхта, но пък трябва да се направи пристанище. Това е огромен инвестиционен проект. Вие не знам дали си давате сметка. И сега, как да се случи, че да си купат хората острови в Тихия океан? Хората могат да си купат остров в Тихия океан много лесно. Трябват им големи комисионни от огромни невероятни международни договори. Значи всички огромни невероятни международни договори, за да се случат, си изискват своите комисионни. Едни консултантски фирми започват да се мутаят около тях, които почват пък да дават на едни политици, пък политиците казват, че са били консултирани по политически въпроси, не за конкретната сделка, но така, капка по капка вир става. Но като купиш реактори за 34 милиарда долара, нали, това е цялата инвестиция, нали, с всичката инфраструктура, тогава нещата са къде по-лесни. И за посланници, и за политици. Ресто ще има. Естествено. Пък ще има. То хубаво, бъкшиш. Само, че предварителния разговор ми споменахте, че има реална възможност тези реактори след това да се управляват едва ли не дистанционно. Значи, по принцип, всяка електроника, която се произвежда в Съединените щати по програмата Призма, както Едуард Сноуден го обясни и както в дискусиите в Американския конгрес, ако сте ги следели, насякъде трябва да има задни врати, с които специалните служби да управляват това нещо отвън.
Тоест, ако съответната държава реши да ви изключи съответното оборудване, ще ви го изключи. Добре, ако влезем в хипотезата, че съответната държава не иска да се съобрази с някоя наредба, спусната от, примерно, щатите, отново може да бъде спрямо. Не знаем до кога, до каква степен и до къде ще ни търпат преди да започнат да ни изключват F-16, да ни изключват ядрени реактори, да ни изключат страйкарите и така нататък. Ние не ги знаем тия работи. Затова трябва да се купува само оборудване, което е с отворен код, и този код е в наше притежание. Като отворения код на изборните машини, който се оказа загубен от наша страна. Да, така беше. Тоест, оказа се, че са ни го дали, ама ние сме го загубили. Как се случва? Както си мило е. При нас, но как се случва финансирането с 20, 30, 40, 50 милиона? Милиарда. Откъде ще ги вземе България? Ами, ако може да пуснете тук, бяхме подготвили една презентация, в която има, нали, там, чисто по вестникарски заглавия, давайте нататък, чисто по вестникарски заглавия, България ще строи седми блок на АЕЦ Козлодуй от B-News, каквото и да е. Това няма значение. Вестникарско заглавие и с американски реактор с 20 милиарда долара на заем от банка в Щатите. Забържете, това е само за един от двата реактора, 20 милиарда. А за другия? Разбирате ли? Кой ще ги плаща? Ще ги плаща образованието на нашите деца. Или те самите, защото парите ще се вземат от там. Добре, опитам ще се ги, да си го... Платат учените. Няма да има бюджет за наука. Ще ги плати технологичното развитие. Няма да има развойна дейност. Ще ги платят социалните грижи. Възрастните хора отново ще са на последно място. Много интересно се получи как по неведоми пътища, без особени конкурси, ние решаваме, че ще работим с Уестингхаус за изграждането на тези блокове. Няма конкурс. Няма конкурс. След това в някакъв момент се оказва, че, нали, сумата е доста голяма и ще са ни необходими външни средства. И се намира отново американска фирма, такава каквато е Уестингхаус, значи, но в случая американска банка. Тази банка, по принцип, е за да помага на американските доставчици на оборудване за чужбина, като дава заем на тия, които ще купуват от тях. Сега аз разгледах новината, всъщност има я в много сайтове. Eximbank, Export-Import Bank, да, американската банка, която се занимава точно с кредитиране на големи проекти. Проблема не е в Eximbank. Проблема не е там. Там няма заровено куче. За мен е проблемът е, че като ти дадат заем, те не ти подаряват парите. Това е единственият проблем. За мен е проблем, защото имаме... Единственото че е излъгано за сумата. Завишени стойности на кредита, поради причините, които изброихме. И някак си затваря кръга, в който икономиката на щатите печели два пъти от нас. Независимо къде ще отиде рестото. А за нас какво може остава? Може и три пъти да спечели. Да. Защото ние може и да не успеем да изплатиме сумата, те да не ни доставят реакторите, ние да сме платили част от сумата и въпреки това да трябва да си изплатиме и борча. И само ще ви кажа нещо. Виждате ли това заглавие? Каква е цената на новите ядрени блокове? Варират от 15 до 50 милиарда долара. Никой, никъде тази цена не я е обявил в парламента. 50 милиарда. Нито 35 милиарда. Говорят само за цената на оборудването. Реално, тези, които са предложили в парламента, са заблудили парламента, като не са казали цената на инфраструктурата. На новите площадки, такава каквато има в Белене. Да. Готова. Да. Давайте на следващия слайд да видим. Така. И сега, американците ни натискат да дадеме на Украйна безплатно двата реактора от АЕЦ Белене. Това пък е заглавие от гласове. Сега, от една страна те ни ще ни доставят оборудване за 14 милиарда. От друга страна ние имаме същото оборудване без турбините. Да кажем, че за 10 милиарда. Значи поколенията са еквивалентни, 3 плюс. Даже руските реактори имат много интересно свойство да могат през нощта да си намалят мощността много, до 10-20%, и после на сутринта отново да я вдигнат заедно с потреблението. Нещо, което другите не успяват. Американските пък имат друго предимство. Едни системи за сигурност, които обаче ние нямаме нужда от тях. Защото сме свикнали така с този тип реактори в VR-1000, че абсолютно сигурно си ги поддържаме до тук. И така, ако пресметнем, че без турбините оборудването е за 10 милиарда, защото те са еквивалентни, двете оборудвания, защо трябва да подариме на Украйна безплатно два реактора?
с оборудването към тях. Така, само за момент. Причината е политическа и те, нашите политици не се свенат да го кажат, защото ние трябва да премахнем руската зависимост на България. Бе, добре, ще махаме, ама Украина няма ли да стане зависима от Русия? Много странни неща. И подаряваме им нещо. Кой ще го инсталира в Украина? Росатом няма да се съгласи. Значи има два варианта. Един е Украина е завладяна от Русия и те ще си получат даром нашите реактори. Еди пледира и после. Нали ги подарихте, подарихте ги. Нещо, какво искате? Нали, защото и за 500 милиона долара да им ги даме, пак е подарък. Другата страна, български физици са общували там с техните ядрени физици. Аз между другото не съм точно експерт в реакторната физика. Аз съм ядрен физик, но не точно реакторната част. И това, което техните колеги са казали, ние разчитаме да ги представиме Уестингхаус да ги инсталира и да ги представиме като Уестингхаус. Моля. Еми така са заявили украинските колеги. Толкова е интересно всичко това. Тоест, ами защо да не дадеме на Уестингхаус да завърши АЕЦ Белене? Какъв е проблем? Просто няма да се получи 34 милиарда. Не е апетитно. Да. И така, всички държави имат някакви схеми да ти продадат нещо, да го финансират със собствена банка и после ти да дължиш десетки години да се изплаща. Примерно, за нашия АЕЦ Козлодуй 7-8 блок са тръгнали да сключват и са сключили договор, предварителен, да се надявам да е, не мога да кажа детайлите, с корейци, Hyundai. Значи има 7 държави, които произвеждат атомни енергоблокове. Така. Южнокорейци, японци, канадци, две фирми в щатите, британци, дори французите. Защо? Ние не обявихме открит конкурс. Росатом, естествено. И в който да включиме и изграждане на АЕЦ Белене, да видим кой е по-евтиният вариант. Ние не сме приказна богата страна от Персийския залив, дори те си правят сметката, че с милиардите така да си играеме. Спомняте ли си по времето на правителството на Пламен Орешарски, Бойко Борисов го атакуваше, що ще вземат 1 милиард на заем? Да. След което Орешарски и БСП атакуваха Борисов, защо ще вземе пък той 1 милиард на заем? Хора, тук става дума за много повече. Значи, 4 милиарда са погребани в инфраструктура, вече построена, както виждате на снимката. 10 милиарда оборудването, което вече сме купили и е доставено на място. Значи, 14 милиарда губиме и още 34 милиарда долара ще платиме за два други блокове. Има ли такива луди по света да копнат тук да закопаят 14 милиарда да, и да си подарат 10 от тях, да копнат тук да тръгнат да плащат 34 милиарди и да изпъхтят накрая, ами ние не можем да ги платим и не можем и да ги завършим? Давайте още един слайд нататък. Виждате ли, реакторът за Белене ще произвежда ток за Русия. Това заглавие обаче не е от сега. Това е от 2011 година. Спомняте ли си, че ние вече имахме два реактора за Белене? Това са други два реактора, които в момента ще ги подаряваме уж. А, точно така. Другите два реактора, 2011 година, са вече инсталирани в Калининската АЕЦ на север от Москва и работят. Вече 13 години дават ток за Русия. Нашите реактори, които ние купихме от чехите по руска технология. 90-та година. Да. Тоест, виждате ли, когато министрите се назначават от посланниците, ти не можеш да защитиш националния интерес. Тоест, това е третият опит да имаме нови ядрени мощности и има вероятност, риск да се случи така, както се случи с първите два опита. Няма никаква вероятност да се изградят 7-ми и 8-ми блок на Козлодуй по този начин. Нула шанс. Просто разликата е в това ресто, ние за което сме. Ние не можем това да го изплатим посмъртно. Националният ни, брутният ни национален продукт е 100 милиарда. С тези сделки ние губим около 50 милиарда. 14 плюс 34, айде 48. Виждате ли, заглавието преди това беше между 15 и 50 милиарда. 15 е на пръв поглед, към 50 милиарда е на втори поглед. Загубата за България. А не забравяйте, че още не сме включили разрушаването на това, което е построено вече в Белене.
А трябва да го разрушим? Еми, то трябва да се рекултивира. То не може да строи така, да се разпада. Добрият стопанин или изгражда, или го изравнява. И някъде буклуците нещо прави с тях. Така че, това, което ние отиваме, заради островите в Тихи океан и цялата инфраструктура около тези острови, ние отиваме към държавен фалит. Ние отиваме към загробване на българското образование, загробване на българските деца, загробване на българската култура, на българската наука. И знаете ли кой подкрепя всичко това? Българските интелектуалци. Дали? Ще ви кажа, че най-големите наивници, които съм виждал с претенциите да са интелектуалци, са моите приятели, които гласуват за ППДБ. Аз такива хора не съм виждал. С такива претенции и толкова слепи. Когато човек реши да е заслепен, той е заслепен. Те не виждат какво прави Кирил Петков, какво прави Асен Василев. Те искат да направят нещо срещу Бойко Борисов. При цялото ми уважение обаче това, що за интелектуалец можеш да бъдеш? Да виждаш как не се случват нещата и да подкрепиш. Значи, ако ме поканите някой друг път, можем да направим разговор за български интелектуалец. За мое огромно съжаление ще трябва да кажа някои неща, които не са лицеприятни. Но, моля ви, давайте към първия слайд. Ето го първия слайд. Опитваме се ние тук да съберем нещата. Не да коментираме българския интелектуал, защото ще ми станат още по-бели. Нямаше как да не коментирам, да не реагирам. Така. Значи, нека да ги видим нещата. Господин Еконти става министър на съобщенията. Това беше 2020 година и 2021 година. Изведнъж се вижда едновременно с това български пощи спират колетните пратки поради повреда в програмното осигуряване. Така. След което, екипът на Петков Василев подготвя плана за стабилност, развитие и така нататък, в който вкарват водородни долини като нощен изравнител на АЕЦ. Едновременно на това, с това Павец Чаира странно се поврежда, който е сегашния нощен изравнител на АЕЦ. Както знаем, атомните централи произвеждат през нощта ток, който не се използва. Ние имаме отличен Павец Чаира и в Родопите има подобни. Това е в Рила. При язовир Бели Искър. И през нощта Павец Чаира, помпена акумулираща водно-електрическа централа, взима излишния ток от атомната централа и го изпомпва от долния басейн в горния басейн. Така е проектирано. Реално, АЕЦа и Павец Чаира са заедно построени. Те са... Да. Намерението е да се използват заедно. Както и помпено акумулиращите централи в Родопите. Едновременно също и там започнаха да се повреща. В този проект, план за развитие и там, той си смени възстановяване на устойчивост, каквото искате, той смени много пъти имената, имаше предложен водородна долина, зеления водород какво е. Взимаш същия този ток, два електрода във водата, един я произвежда кислород, другия произвежда водород. Взимаш този кислород и водород, даже може и кислорода да не го носиш, защото си има въздуха достатъчно, и някъде го закарваш, където той почва през деня да произвежда ток с съединяването си с кислорода. Което е доста сложно, КПД-то не е толкова голямо като на един обикновен хубав павец. И какво му трябва на един павец? На един павец му трябва следното нещо. Някой да сипе отгоре, там където се хваща водата, пясък, чакъл и така нататък, и изведнъж се оказва, че турбините се амортизират долу. Представете си подводното налягане с пясък и чакъл, не стигна там. Разбира се, това е много случайно нещо и съвпадението във времето, между другото там са писани в писмата, точно кои фирми трябва да усвоят тия пари. Европейския съюз връща писмата и казва, ами вие не трябва да вкарвате име на фирма, когато заявявате, че ще правите такова нещо. Така. Айде да видим друго съвпадение във времето. Опитваме се да свържем нещата. Паузираме тук, защото това е съвсем нова тема, която е различна от електричеството и предлагам да започнем втората част. Но само да ви кажа, че има странности. Да? Едновременности. Във времето. Добре. Не, че едното е свързано с другото. Някой продава БТР-и. Изведнъж се оказа, че ние спешно трябва да купим други БТР-и. Някой ще загроби АЕЦа и се оказва, че ние трябва спешно да купим друг АЕЦ. И някой изнася дефектирали ракети С-300 за Украина и всъщност се оказва, че ние спешно купуваме друг
зенитно-ракетен комплекс. Как така във времето възникват едновременно тия работи? Остава да видим и откъде ще бъде купено всичко това. Уважаеми зрители, ще се видим във втората част.